Един от големите реформатори в театралното изкуство и съратник на прочутия Станиславски, Владимир Данченко, твърди, че театъра, като както и всеки голям художник, трябва да реагира и да отговори на най-благородните течения на съвременния живот. Иначе става мъртво учреждение, казва той. Театърът е уязвен от събитията с щампа COVID, но е жив и търси своята нова формула, как да достигне до сърцата и умовете на почитателите. На угасващата искра и дигиталните творчески инициативи на Университетския театър на Нов български университет, които пък идват в специален модел момент за висшето училище, ще обсъдим в следващите минути с моите гости. Актрисата Яна Маринова, която е и възпитаник на университета, и доцент Възкресия Вихарова. Тя е режисьор и преподавател в Нов български университет. Малко по-късно ще я включим по Viber при нас. Добро утро първо на Яна Маринова. Добро утро. Днес е студентския празник. Хубаво е да честитим на всички. Честит празник на всички студенти. Не случайно го правим този разговор, защото днес ще бъде онлайн премиерата на твоята постановка, която ти си създала. Не е премиера, извинявай. Да, онлайн, айде. Да. И е запис. Запис. И е различно. Не, нищо още няма с премиера, извини ме. Добре. Глас се казва тя. Но ти си я направила по време на престоя ти в университета. Точно така. Моноспектакъл Глас е една постановка, която е на университетски театър към Нов български университет. По текст на българската авторка Елена Алексиева с режисьор Лъчезара Паскалева. Тя е възпитаничка на университетския театър на НБУ. Лъчезара Паскалева имам предвид. И това беше дебютния и спектакъл като режисьор. И докато учех в Нов български университет, направихме този спектакъл. И той беше и един вид и дипломна работа. Ето виждаме отказ от трейлера, който той може да видите навсякъде. Той е продължил живота си не само в университетския театър, нали така? Да, той играеше се в Нов театър в НДК, но в един момент просто ангажиментите ми станаха толкова много, че го оставих за една малко по-късна възраст, защото героинята ми, Виктория Глас, е дубльорка, скритата дубльорка на Мария Калас. Която винаги остава зад кулисите. Зад кулисите. И реших, всъщност тя се занимава и с проблема на това, че вече остарява, че никой не я иска. И реших, че може би този спектакъл ще го оставя за по-нататък, например, да ги играя 50 годишна. Но тогава много ми помогна цялата тази еуфория на момичетата, които примерно на 25, на 30 се чувстват стари и почват да се помпат и стават с едни такива, нали, прасешки лица. Така че през този проблем си минах цялото представление, защото беше малко трудно, нали, да казвам, устарявам, изгубвам си гласа и не съм на сцената, но беше нещо, което си обичам много. Различното от това, което виждаме в момента, е, че хората ще могат да го гледат не като жив театър, няма да има присъствена форма, ще го гледат онлайн. Това цялото нещо става във връзка с 10 годишния юбилей на учебния театър в Нов български университет. Представленията ще са безплатни, но все пак ще има възможност и хората да даряват. Именно. В платформата Urbo до вечера в 7 часа стартира тази инициатива с представлението Глас. Като всеки вторник, всеки следващ вторник ще се качва ново представление на университетския театър. Хората могат да го гледат безплатно, както казахме, свободно. Ще могат да даряват 1, 5 или 10 лева през линка в платформата. Ако пожелаят, всичките тези средства ще бъдат използвани за стипендии, за подкрепа на студенти в университетски театър, които не могат, които са талантливи, не могат да си позволят обучението. Този фонд, който ще се учреди, е на името на професор, почетния професор на Нов български университет, Васил Димитров. Това е един изключително фин театрален човек, режисьор, актьор, човек, който загубихме. Миналата година. С който аз не бях толкова близка. Имах щастието да го видя няколко пъти и да мога да разговарям с него в Нов български. Но моята колежка Християна Стоименова, негова възпитаничка и на Снежина Петрова и на всички преподаватели в Нов български, тя ми разказа много за него. Разказа, че той е бил изключително вдъхновен и абсолютно обладан от театъра и от това да предаде нататък към своите студенти. Да ги запали по системата на Станиславски. Да ги влюби. Не случайно май започна с него. Именно, да ги влюби в пиесите на Харолд Пинтер, любимия ми им автор. Да изследва душите им, да ги направи най-доброто, на което са способни. Още думи за него, вярвам, ще добави и доцент Възкресия Вихорова, която е работила с професор Васил Димитров. Тя ще ми разкаже сега и за ролята и функцията на този фонд. Може ли и той да бъде един от инструментите, ако пак попадне в такава криза и всичко бъде затворено, защото виждаме, че културата много пострада. Добро утро, доцент Вихорова.
Добро да ви е утрото. Да. Яна Маринова вече ми каза как ще се процедира. Всеки вторник ще очакваме онлайн представление. Може да очертаете и програмата в следващите седмици. Програмата ще ангажира както спектакли на университетския театър. И тук е място да ви коригирам. Той не е учебен на университетския театър. Някога, когато пожелаете, ще поговорим за разликите в това. Ще ангажира, казах, спектакли, които са свързани с репертуара на университетския театър и които няма да се играят на сцена или някак си да ги прибрали в нашия архив. Освен това имаме амбицията да привлечем спектакли, които са излезли от репертуар на голяма част от столичните театри, но са свързани с преподаватели, студенти на Нов български университет. Такива са театър 199, надявам се и Народен театър с емблематичния спектакъл с участието на почетния професор Цветана Манева, 199 с фантомна болка. Така ще се опитаме да въвлечем и много артисти, които да допринесат към политиката на този ново учредяващ се стипендиантен фонд на името на професор Васил Димитров. Какви са надеждите ви за този фонд и очаквате ли, че хората точно в момента изпитват дефицит на култура и ще повярват в мисията и ролята на това в момента да отделим от парите си и средствата си за нещо, което така или иначе вие предоставяте безплатно, но хората ще бъдат достатъчно съвестни и достатъчно дълновидни сега да предвидят, за да има култура и след ден, седмица, месец или година? Само преди, може би по-малко от месец, аз направих своя опит като артист и режисьор да излуча онлайн така нареченото Zoom перформанс или Zoom театър. И се оказа, това че историята с мен, спектакъл е свързан с... аз се надвиквам с някакъв звук, дано не е така при вас. Чуваме ви добре. Добре, благодаря. И този спектакъл е свързан с битката ни за ненасилие в сред подрастващите. Ние не мислихме, че точно в този момент това е темата, но някак си искахме да отбележим един друг наш проект, който се нарича Календар на емпатията. Спектакълът достигна 7000 включвания. Казвам това не за да покажа колко успешно сме работили, а за да отговоря на въпроса ви. Дали хората в момента биха дискутирали и биха коментирали темите опосредствени чрез изкуство, фасилитирани чрез изкуство? Ние, може би, работихме на същия принцип с бутон Дари, защото ни се струва, че както стипендиантния фонд, така и други социални каузи, защитени с театър, не би трябвало да работят на твърда цена. Достатъчно е поканата Дари. Това вече е друго възпитание в едно гражданско общество, как да постъпим. Но това не значи, че ако сега в момента фондовете са малки, събирателната възможност е малка, човек трябва да спре. Последен въпрос, преди да се върнем отново в студиото към Яна Маринова. Кое от нещата в момента, които преподавате, не успява в електронна, дигитална, онлайн среда? Защото знаем, че и висшите учебни заведения, пък и средното образование, гимназиалните етапи минаха пак по принуда в такава среда. Трудно ли е да се преподава актьорство и да се преподават подобни неща в онлайн пространството? Аз съм фен на предизвикателството и това сигурно е известно и на феновете, и на хейтерите. И мисля, че онлайн обучението е едно много интересно предизвикателство, което сме някак си задължени да приемем. Това не е прищявка, това не е каприз, това не е просто някой се спасява. Най-трудното за мен е да се спечели доверието на всяка група. Има групи, големи групи, които участват с голямо доверие и с невероятна активност. Утре ще имам занимание с група, чето доверие спечелва много трудно, че може да съществува както обучение онлайн, така и театър онлайн. Не само да се показва като документ, а и да се случва. Но в момента целият свят дискутира какво е другото лице на театъра, което трябва да се появи сега. То всъщност не е толкова нов въпрос. Той започна още в края на миналия век, разви се през началото на нашия век. И това е реален въпрос, който изниква пред театъра на 21 век за новият вид медия. И пак повтарям, доверието, взаимното доверие, че това е един комуникационен канал, който може да ни развива всички нас като преподаватели
и тях като студенти. Благодаря ви много за това включване. Пазете се. Яна, говорихме си, да, и това, което аз усетих като послание, че театър е жив организъм. Той трябва да се адаптира, трябва да се промени, трябва да се трансформира, няма да спре да, и няма да изчезне. И много често трябва и да се крие, и да бъде търсен, и да бъде нещо недостъпно, да бъде само за тези будните, които искат да погледнат да отвъд истинските ценители. Ами не, то в повечето случаи, когато е интересно, е така. Тематиката на глас е близка и лесно асоциативна с нашите реалности. Не просто желанието да живеем чуждия живот, но и склонността да обвиняваме другите за грешките. В момента сякаш това много добре го изживяваме. Обвиняваме всички за това, което ни се случва, без да се замислиме, че ние може би като общество и като земни обитатели сме спомогнали. Това беше и моята мотивация да отида да уча в Нов български университет. Защото аз, представете си как съм си мечтала, не съм успяла да завърша надвис, просто заради ситуацията, начина по който ми се случиха нещата. И страшно много исках да съм с тези хора. Мечтаях да се запозная с Цветана Манева, с Снежина Петрова, с Ана Пампулова, която пък направи хореографията на Сашо Морфов на върха в Народния театър, а с Възкресия Вихарова. Просто не си помислих и да обвинявам някой да му се сърдя, защо сега нали, не ме наричат актриса, защото не съм завършила надвис. Просто намерих начин. Не е ли това? Това е темата на глас, това е темата на това, за което говориш. Просто търсиш начин и това, което не ти е било предоставено, откриваш как да го постигнеш. По същия начин отивах в Ли Страсбърг в Штатите. Най-яркият спомен от магистърския престой в Нов български университет, от тези студентски години за теб? Основно с глас. Защото да излезеш час и половина на сцената в моноспектакъл е нещо, което за повечето актьори е много страшно. Аз го желаях от цялото си сърце. В тези години получавах предложения, които бяха свързани с кариерата ми до тогава. Нали, конвейера на сериалите. С времето виждате сериалите, които са в телевизията, защото телевизията е безплатна. Те стават все по-ниско ниво като картинка. Може да са гледаеми, може всички да гледат турски сериали, обаче после се чудят, нали, защото има такова възпитание, защото детето си играе и гледа телевизора, какво се случва в турските сериали и така расте с такова възпитание. Така че аз отказвах проекти, които просто искаха да ме включат в облика, който си представят за мен, и чаках 10 години, за да мога да се докосна до хората, които желая. Така се срещнах и с режисьора Георги Михалков на представлението «Любовни писма» с Свежи Младенов, което пък играем в City Mark Art Center на 28 декември от 19.30, точно преди Коледа. В на София, да, City Mark Art Center срещу парка Зимов. Така че така срещнах този режисьор, така срещнах хората, които изброих. Така чрез глас се излекувах от идеята, че съм тази сериална звезда, че така реших да направя първия си филм «Привличане», който би всички американски и български заглавия в кината в 2018 година в сезона в пролет, когато излезе. Така се случи «Диви щастливи», който всички... Също е касоразбивач. Да, всички зрители могат да го гледат пък в HBO Go «Диви щастливи». Да, а продадох хората могат, нека отново им кажем тази вечер в платформата «Урбо» да гледат най-вече глас. Да гледат представлението и да гледат всички следващи, всеки следващ вторник онлайн и могат да дарят, ако пожелаят. Ако не, безплатно гледайте Университетски театър на Нов български университет. Благодаря ти.